Нека да приготвим сърцата си и сърцата ни да бъдат най-добрата почва за Божието Слово. Господин, молим те да ни помогнеш. Молим те да помогнеш да вземем най-доброто от това, което ти си приготвил за най-доброто. Молим те нашите сърца да бъдат най-добрата почва за Твоето Слово и Твоето Слово да се всили в нас богато, така че да даде изобилен плод. Тази вечер с Божия помощ искам да споделя с вас няколко мисли и няколко текста от Божието Слово, които вълнуват по специален начин сърцето ми по отношение на църквата, по отношение на съвременната църква, по отношение на локалната съвременна църква. Вижте, има връзка между сърцето и устата на човека. Има връзка. И тази връзка е много важна. Защо? Защото устата е врата към сърцето на човека. И от това, което прелива в сърцето, говори устата. Това каза Исус в Лука 6 глава 45 стих. Но апостол Йоан, когато говори за изговореното слово от Бога, той казва така в Евангелието от Йоан 1 глава 3 стих. Всичко това чрез него стана, чрез Словото, чрез изговореното Слово. Чрез изговореното Слово. Той каза, всичко това чрез него стана. И без него не е станало нищо от това, което е станало. Може ли църквата да каже всичко? Всичко това, цялото творение беше създадено единствено и само чрез изговорено Слово от Бога. И от друга страна, и нищо от това, което е станало, не стана без Словото. Може ли да каже цялата църква нищо? Нищо не стана без Слово. Нищо не стана без Слово. Без изговорено Слово. Вижте, всичко става чрез Словото, изговорено от някой. От една страна Бог като Творец и от друга страна човека като творение на Бога, създадено по Неговия образ и по Негово подобие. Бог предостави на човека способността и възможността да говори, да има език. Вижте, зверовете и животните, влечугите и всички живи същества на земята са покорени от човека, защото не могат да говорят. Да? Те са покорени чрез езика на човек. И всички зверове се покоряват на заповеди. Виждали ли сте лъвовете как се покоряват на слоновете, тези животника, конете как се покоряват на заповеди? Да? Те се покоряват, защото човека има език. Човека има език. И всяко нещо, което се случва чрез слово или чрез думи, изговорени от устата на някой. Дали ще от устата на Бог или от устата на човек, който е създаден по Негов образ и има тази привилегия и възможност да изговаря и да твори. Амин? Амин. Има слово за всяка житейска ситуация. Без значение през какво преминаваш, без значение какво се случва с теб, Бог има слово за всяка житейска ситуация. И всичко се случва чрез изговаряне на слово. Това е привилегия. Езикът, който е в устата ти, е много силен инструмент. И ние трябва да учим върху това, внимателно да изследваме върху това и да имаме откровение от Бога за това, което Той ни е предоставил. Езикът е много силен, много мощен инструмент, който ти имаш. И понякога ние не знаеме мащаба, не знаеме границите на това, което ни е дадено и не умеем да го използваме. Езикът е много мощен инструмент, който ти имаш. Искам да ти покажа това. В езика, който е в устата ти, има сила, има и власт и тя ти е дадена от Бога. Това е дар. Този дар е предоставен от Бога, от Отец на децата му. Ти си син, ти си дъщеря и за това притежаваш този дар. В езика има сила,
има и власт. Искам да ви покажа това в текстове. Притчи 25.15 казва така. Притчи 25.15. Чрез въздържаност се склонява управител и мек език троши кости. Кости. Това е сила. Това е сила. И тази сила е в твоя език. И ти можеш да го използваш когато и където трябва. Твоят език може да троши кости. Амин. И се казва, мек език троши кости. Амин. Това е сила. Но има и нещо друго. Марк 11.23. Исус казва, истина ви казвам, който рече на тая планина, дигни се и хвърли се в морето и не се усъмни в сърцето си, но повярва, че онова, което казва, се сбъдва, ще му стане. Това не е сила. Това вече е нещо друго. Ти не можеш да бъдеш толкова силен, че да вдигнеш планината. Но това вече е власт. Чуй това. В езика, който имаш в устата си, освен сила, има и власт. Амин. И Исус говори на църквата. Исус говори на църквата. И Исус обучава църквата как да използва тази власт, когато и където трябва. Амин. Амин. В силата на езика има власт, има и сила. И той казва така в Притчи 18.21: смърт и живот има в силата на езика. И ония, които го обичат, ще ядат от плодовете му. Чуйте, има две неща. Има и смърт, има и живот в силата на езика. И ти можеш да използваш това. Можеш да използваш езика си за живот. Можеш да използваш езика си за живот. Можеш упорито и целенасочено и постоянно да използваш езика си за живот. Има сила за живот в езика ти. И ние малко знаем за това. Малко разбираме. Имаме нужда от откровение за това. Как да използваме езика си. Има толкова области в живота ни, в които трябва да се добави. Трябва да се раздвижи, трябва да се събуди нещо. Трябва някъде леда да се разтопи, да дойде живот. Амин. И този живот е никъде да е, а Бог го е поставил да бъде в устата ти. И той е в езика ти. Смърт и живот има в силата на езика. И уния, които го обичат, ще ядат от плодовете. Има плод от това. Чуйте внимателно. В силата на езика, в потенциала на езика, който е в устата ти, има плод. Чуйте, с езика си, с устата си ние сеем. Сеем семена. Спомните ли си, Христос говори за сяча. Какво сееше той? Той сееше думи. Той сееше думи и очакваше да получи плод. Ние с езика си сеем семена и очакваме плод. И каквото сеем, това ще поженем. И затова тази вечер искам да проповядам за нещо, което е много специфично. Чуйте, има нещо, което е много специфично. Има разрушителна сила в думите на нашия език. И това трябва да го владеем. С езика си ние можем да докарваме живот, но можем да докарваме и разрушение. Искам да ви покажа това тази вечер. И трябва да бъдем много, много внимателни, защото Божието Слово ни предупреждава, че това е възможно. Това е възможно. Две области, искам да ви покажа две области, в които езикът ни се превръща в разрушител. И той може да разруши нашия живот, може да разруши живота на хора около нас. Чуйте това. Две области. Първата област е, когато се обвързваме с устата си безумно, без да мислим. Искам да ви покажа този текст и да внимаваме да бъдем заедно там. Той се намира в книгата Съдии 11 глава и ще започнем от първия стих тази история и нека да слушаме внимателно. Историята казва така: Галадецът Ефтай беше силен и храбър мъж. Той беше син на една блудница. И Ефтаевият баща беше Галад.
Вижте, този мъж беше силен и храбър и аз се моля в църквата в Девня да се умножат силните и храбри мъже. Амин. Силни и храбри мъже. Да се умножат тук, в Девня. Амин. Бог да повика, Бог да издигне, Бог да обучи силни и храбри мъже, които ще вършат Неговата воля. Та, Ефтай беше един такъв силен и храбър мъж. Жената на Галат му роди синове, а когато пораснаха синовете на жена му, изгониха Ефтай, като му казаха: ти няма да наследиш в бащиния ни дом, защото си син на чужденка. Затова Ефтай избяга от братята си и се засели в земята Тов. И при Ефтай се събраха безделници, които го следваха в Фейсбук. Вижте, още тогава е имало следване. Още тогава е имало следване. И сега има следване, но и тогава е имало следване. И те го следваха. Какви бяха те? Безделници. Безделници. А след известно време амонците воюваха против Израел. И когато амонците се биеха с Израел, галатските старейшини отидоха да извикат Ефтай от земята Тов. И те казаха на Ефтай: ела и ни стани началник, за да се бием против амонците. А Ефтай отговори на галатските старейшини: нали ме намразихте и нали ме изгонихте от бащиния ми дом? Защо сте дошли при мене сега, когато си в утеснение? А галатските старейшини казаха на Ефтай: върнали сме се сега при тебе, за да дойдеш с нас и да се биеш против амонците. И ти ще станеш наш началник над всички галатски жители. А Ефтай попита галатските старейшини: ако ме върнете у дома, за да воювам против амонците и Господ ми ги предаде, наистина ли ще стана началник над вас? А галатските старейшини отвърнаха на Ефтай: Господ нека да бъде свидетел помежду ни. Със сигурност ще направим според искането ти. Тогава Ефтай отиде с галатските старейшини и народът го постави глава и началник над тях. И Ефтай повтори всичките си думи пред Господа в Масва. Това е 11 стих. Сега ще отидем в 30 стих и вижте какво каза Ефтай на Бога. 30 стих. Ефтай направи оброк на Господа: ако наистина предадеш амонците в ръката ми, онова, което излезе от вратата на къщата ми и ме посрещне, когато се върна с мир от амонците, ще бъде на Господа и ще го принеса всеизгаряне. И така Ефтай замина пред амонците, за да воюва с тях, и Господ ги предаде в ръката му. Ефтай ги изтреби от Ароир до Минит, 20 града, и до Авел Керамим с огромно поражение. Така амонците бяха покорени от израелтяните. Тогава, когато Ефтай се връщаше от дома си в Масва, дъщеря му излезе да го посрещне с тъпанчета и танци. Тя му беше единствена. Освен нея, Ефтай нямаше нито син, нито дъщеря. И като я видя, той раздра дрехите си и каза: горко ми, дъще моя, ти ме съсипа от скръб и съм напълно покрусен, защото дадох обещания на Господа и не мога да се отрека. Чуйте. Един силен и храбър мъж извърши един велик подвиг. С Божия помощ той победи неприятелите на Израел и освободи нацията си, народа си от потисниците. Това беше велик подвиг. И този силен и храбър мъж, каквито искаме да бъдем и ние пред Господа, силни и храбри, той освен този велик подвиг направи една велика глупост. Обеща пред Господа нещо, което Господ никога не беше искал от него. Пълна глупост. Господ никога не беше искал от него такова нещо. И вижте, понякога напрегнати,
развълнувани, притеснени, невнимателни, без да си даваме ясна сметка какво може да се случи, напълно необмислено даваме дума пред Бога или пред хора за нещо, което нещо безкрайно неразумно. Даваме обещание. Даваме дума. Даваме дума. И като даваме дума, ние се обвързваме пред Бога или пред хората и се задължаваме да го направим. Това е голяма глупост. Това е голяма глупост. Изобщо да не помислиш какво ще се случи. Изобщо да не помислиш какви са последствията. Да кажеш и да обещаеш нещо безумно. Безумно. Това е голяма глупост. Това е голяма глупост. Вижте, Притчи 4.26. Притчи 4.26. Може ли да прожектираме? Той направи нещо, което беше абсолютно необмислено. Абсолютно необмислено. Притчи 4.24 казва така: обмисляй внимателно пътеката на нозете си. Какво ще стане? Как ще стане? Кога ще стане? Кой ще го направи? Как ще го направи? С какво ще го направи? Можеш ли, не можеш ли да си позволиш? Редно ли е, не е ли редно? Бог иска ли, не иска ли? Първо от всички тези неща трябва да сме ги проверили, да сме убедени и чак тогава можем да вземем някаква позиция и да обещаем нещо. Разбирате ли това? Човек може да разруши собствения си живот чрез собствения си език. Думи, които е изрекал, обещания, които е дал, които са пълно безумие. Обмисляй внимателно пътеките на нозете си и всичките ти пътища нека да бъдат добре уредени. Вижте, той беше смел човек. Искам да ви кажа, в Библията има божествен критерий за сила и храброст. За силен и храбър мъж. Има божествен критерий. И искам да ви го покажа, този божествен критерий. Кой и как изглежда силния и храбър човек? Текста, който ни дава информация за това, се намира в Исус Навиев 1, 7 и 8 и нека да го прочетеме. Чуйте какво казва това. Бог каза на Исус Навиев: само бъди силен и твърде храбър, за да постъпваш внимателно според целия закон, за който слугата ми Моисей ти даде заповед. И тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, а да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш как? Внимателно, според всичко, което е написано в нея. Вижте, силен и храбър човек е оня, който постъпва внимателно според всичко, което е написано тук. Не според това, което ни харесва. Има някои неща, които много ни харесват. И ние като служители, като проповедници, понякога много ни се иска хората да ни харесат. И може да се изкушим да проповядваме нещо, което на вас много ще ви хареса, много ще вас зарадва, много ще вас топли, но няма да ви промени. Да си силен и смел, това означава да имаш силата и смелостта да постъпиш внимателно според всичко, което е написано тук. Не да си подбираме. Не това, което ни харесва. Не това, което ни е удобно. Не това, което днеска ни е приятно. А според всичко, което е написано. Това е критерия за силен и храбър. Божественият критерий за силен и храбър човек е човек, който постъпва внимателно. Мога ли да имам амин? Можем ли да бъдем силни и храбри и да постъпваме внимателно според всичко, което е написано в тази книга, без значение дали ще се засегнат нашите чувства,
без значение дали ще се засегне нашата гордост, нашето самочувствие, от промяната, която ще предизвиква Божието Слово. Може ли да бъдем толкова силни и толкова смели и да постъпваме толкова внимателно според всичко, което е написано? Амин. Амин. С Божия помощ нека можем. Нека да можем. Да. Това е Божия критерий. Добре, а какво е написано в Божието Слово по този въпрос? Говорим за историята с Ефтай. Аз ви казах, че има текст, има слово за всяка житейска ситуация. Откъде разбираме, че той направи голяма глупост? Вижте, Псалом 40, 6 и 8. Може ли да прожектираме това? Има слово за всяка житейска ситуация. И словото казва така: в жертви и приноси ти нямаш благоволение. Той какво направи? Какво направи той? Отиди и обеща да пожертва. Да пожертва. И там излезе неговата единствена дъщеря. Неговата единствена дъщеря. Бог има ли благоволение в това? Бог искал ли е някога нещо такова от него? Не. В жертви и приноси ти нямаш благоволение. Отворил си уши в мене. Всеизгаряне и приноси за грях ти не си поискал. Той обеща да принесе в всеизгаряне. Пълна глупост. Пълна глупост и пълно безумие. Пълно безумие. Това е Божията воля. Вижте, с устата си и с езика си можем с Божия помощ да извършим невероятни неща. Учим се, молим се Бог да ни открие, да пораснем в познаването на Бога и в познаването на Неговото Слово, на Неговата воля и на всичко онова, което ни е подарил. Молим се за откровение, за да пораснем в това, в познаването на Божието Слово и на всички възможности, на всички ценности, които Бог ни е дал и особено Неговото Слово и как то се използва в живота. В живота. От една страна ние можем да извършим невероятни неща с Божия помощ. Обаче от друга страна с устата си и с езика си можем да забъркаме ужасни неща. И вижте, той със собствения си език разсипа семейството си. Той разсипа себе си, разсипа семейството си и уби дъщеря си. Вижте, Словото ни каза 39 стих така: и той постъпи с нея според оброка си. Какъв беше оброка? Да я пренесе в всеизгаряне. И я изгори. Бащата изгори дъщерята. Единствената си дъщеря. Как го направи? Със собствената си уста. Даде дума. Даде дума на Бога. Даде дума на Бога. Вижте, трябва много внимателно много трябва да внимаваме какво обещаваме. Какво обещаваме? На кого обещаваме? Как обещаваме? Какво обещаваме? По-добре чакай, помисли, размисли, прецени и тогава кажи. Не дей да бързаш да обещаваш. Не дей да бързаш да се обвързваш с устата си. Притчи 6.2 казва: ти си се впримчил с думите на устата си. И хванат си с думите на устата си. Не дей да бързаш да обещаваш. Аз не знам ти на какво обещаваш. Не знам на кого какво си обещал. Обаче ние обещаваме и после се огъваме и се мъчим да изпълним обещаването, защото сме обещали без да преценим, защото сме обещали без да помислим и сме се впримчили и се измъчваме и забъркваме ужасни глупости. Не бързай да обещаваш преди да си преценил. С думите на устата си можеш да се вържиш, да се впринчиш и да забъркаш ужасна каша. Притчи 21-23 казва: който въздържа устата си и езика си, опазва душата си от смущение. Много от смущенията, които имаме, са заради неща, които сме казали,
ангажименти невъзможни, които сме поели и сме обещали, и те са ни повярвали и си го търсят, и ние сме обещали безумни неща, безумни срокове, невъзможни за нас неща. И те си го търсят. И те си го търсят. И ние не можем да го изпълним. И ние не можем да го изпълним. Не бързай да обещаваш. Въздържай се да обещаваш неща, които не си обмислил внимателно. Не си обмислил внимателно. Това мога ли да го направя? Това трябва ли да го направя? Това Божията воля ли е? Бог благоволи ли в това нещо? Ела, ще отидем, ще направим, ще спечелим. А това Божията воля ли? Първо трябва да помислим. Първо трябва да се помолим. Първо трябва да ни се открие. Да прецениме. И чак тогава да се обързваме. Човек с устата си може да направи ужасни безобразия. Ужасни безобразия. Който въздържа устата си и езика си и опазва душата си от смущение. Това е много важно. Защо? Защо? Яков казва, че езикът, Яков 3.6 казва, а езикът е огън. Чуйте, езикът е огън. Този език, който е в устата ти. Той е огън. Апостол Яков казва, той е огън, цял свят от нечестие. Между нашите телесни части езикът е, който заразява цялото тяло. Може ли да кажеш цялото тяло? Той говори за нашето тяло. Езикът заразява цялото тяло. Чуйте, искам да ви кажа нещо тази вечер. И това е много важно. С това, което излиза от устата ти, може да бъде повредена някоя част от твоето тяло. Ще кажа още нещо. С това, което излиза от устата ти, може да бъде повредена всяка част от твоето тяло. С твоите собствени думи. Ще отидем още по-нататък. С твоите собствени думи може да бъде заразено, може да бъде повредено цялото ти тяло. Точно това казва текста. С езика се заразява цялото тяло. И ние трябва много да внимаваме какво говорим за тялото си. Какво говорим за частите на тялото си. Понякога говорим много безотговорни неща за части от тялото си. Говорим за очите си, говорим за ушите си, говорим за ръцете си, за краката си, за сърцето си. Чували сте, някой казва, ще ослепее от това слънце. И може да го повториш няколко пъти. Обаче Божието Слово предупреждава ли те, че в силата на езика има разрушение? Чувал съм хора, казват, останах без ръце. Носи нещо тежко и го заболяват ръцете. Останах без ръце, нали? Даваш ли си сметка? Че говориш срещу ръцете си. Останах без крака. Примерно поканили сте на разходка в морската градина, тая дългата морска градина във Варна. Обаче ти си свикнал с колата. И там някъде на средата се измаряш. Останах без крака, нали? Говориш срещу краката си. Давам ви примери, за да се ориентирате какво имам в предвид. Със собствения си език ние може да говорим срещу части на тялото си. Примерно, дигнали сме нещо тежко. Останах без кръст. И го повтаряш. И казва, езика може да зарази цялото тяло. Ще оглушее от музиката. Чували ли сте от това? Ще оглушее от музиката. Говориш срещу ушите си. Има някои говорят за сърцето си, за умът си.
Наскоро говорих с един млад човек. И той каза, аз бях голям алкохолик и пиех много, обаче знаех, че ще умра от инфаркт или от инсулт. И го повтаря навсякъде, защото той знаел. Четеме нещо, сега е модерно, цъкаме по телефоните и там гледаме някакви симптоми и почваме да си слагаме диагноза. Той еди какво си. Нали? Говорим срещу ума си. Аз никога няма да запомня това. Никога няма да мога еди какво си. Младите хора понякога в притеснението, аз никога няма да се омъжа. Никога няма да имам деца. Никога няма да имам съпруга. Кой ти каза? Как разбира? Защо го приказваш това? Трябва да сме много внимателни, когато казваме никога. Разбирате ли? Смърт и живот има в силата на езика. Сила и власт има в силата на езика. И езика може да зарази цялото тяло. И апостол Яков казва, и той може да зарази цялото тяло и да запали колелото на живота. Понякога нас ни се струва, че това е безобидно. Просто така си играем с думите. Обаче знаем ли, че думите носят след себе си последствие? Думите са само началото на това, което започва да се случва. Бог с такива думи създаде света. Те имат творческа сила. И ние може да използваме тази творческа сила за живот, но по невнимание може да използваме тази сила и за разрушение. Тази вечер говоря за разрушителната сила на езика. Когато човек по невнимание, когато не размишлява и изговаря неща, които разрушават него самия. Него самия. Аз никога няма да мога да пея, никога няма да мога да карам кола, аз никога няма да мога да решавам тези задачи. Аз никога няма да мога да взема този изпит, казват студентите. Аз никога няма да мога да направя това. Кой ти каза? Защо го казваш? Изговаряме разрушение срещу себе си. Вижте, Христос говори за това. Матей 15:11. Може ли да прожектираме? Матей 15:11. Христос говори за това. Един ден учените хора отидаха при него и те го упрекнаха в това, че неговите ученици ядяха с мръсни ръце. Спомняте ли си тази история? Твоите ученици що ядат с мръсни ръце? И тогава той им обясни това, което се случва в духовния свят. Може ли да прожектираме това? Това, което влиза в устата, не осквернява човека. Това, което влиза в устата, не осквернява човека. Но това, което излиза от устата, то осквернява човека. Искам да ви кажа нещо за думата осквернява. Това е най-силната дума в нашия език. За нещо, което може да бъде повредено, нещо, което може да бъде разрушено, нещо, което може да бъде обезобразено. А можем ли да го прочетем така? Но това, което излиза от устата, то е, което разрушава човека, то е, което поврежда човека, то е, което обезобразява човека. Това, което излиза от устата. И това го каза Христос. И той каза, че един ден ще търси сметка за всяка празна дума. Искам да насоча вниманието на църквата тази вечер. Вие сте духовни хора. Христос говори на духовни човеци. Това, което излиза от устата ти, може да те разруши. Може да те обезобрази. Може да те повреди. Може да повреди цялото ти тяло. Може да повреди душата ти, умът ти. Това, което говориш. Христос не предупреждава за това. Оскверняването.
Ти не си призован да бъдеш повреден. Ти не си призован да бъдеш от Бога разрушен. Ти не си призован от Бога да бъдеш обезобразен. Ти си призован да бъдеш благословен. Призован си да служиш за благословение. Призован си да бъдеш свят. Призован си да бъдеш непорочен и си призован да бъдеш без недостатък. Христос иска да те представи пред себе си без недостатък. И Той работи в тази посока. И ни предупреждава, че трябва да внимаваме за това, което говорим. Защото чрез това, което говорим, можем сами да повредим себе си. Да повредим себе си, да повредим живота си, да повредим съдбата си. Номер 1 беше това, когато изговаряме разрушение върху себе си. Номер 1 беше това, когато поемаме ангажименти и обещаваме, без да сме размислили. Номер 2 беше когато изговаряме разрушение върху себе си. Но чуйте това. Апостол Яков, това е 3 глава, 10 стих казва за езика, който е в устата ти. С него благославяме Господа и Отца. Слушайте внимателно. С него, с езика, който е в устата ни, благославяме Господа и Отца. И с него кълнем човеците, създадени по Божие подобие. Нещо трябва да ви кажа, което е много важно тая вечер. В тази географска ширина, тук. Има обичай. Има практика тук, наоколо. Тази географска ширина. Бях в Дългополо и там казах същото. В тази географска ширина има практика хората да се кълнат един друг. В тази географска ширина има практика, когато хората са засегнати, когато хората са обидени, когато хората са наранени, да отварят устата си с разрушителна сила в живота на други хора. И Библията нарича това кълнение. Да ви дам ли примери? Тук, в този град се кълне. Хората се кълнат един друг. Бял ден да не видиш. Ръцете му да изсъхнат. Краката му да изсъхнат. Да продължавам ли? Не. Разбирате ме добре, нали? И хората го правят. Защото тяхните майки са го правили. Те го чуват от майка си. Те го правят, защото тяхните баби са го правили. Чуват го от баба си. Детето го чува от баба си. Чува го от майка си. И един ден порасва, ядосва се в училище и започва да отваря устата си с разрушителна сила и започва да кълне. Да хвърля разрушение в живота на друг човек. Това е ужасно. С него, казва апостол Яков, ние благославяме Господа Отца и с него кълнем човеците, създадени по Божие подобие. Псалом 109. Може ли да отидем там? Псалом 109. Чуйте какво пише там. Псалом 109, 17 и 18. Да, той обичаше да проклина и проклятието го стигна. Знаете ли, хората си мислят, че като хвърлят върху другия разрушение, то ще отиде само върху другия. Но вижте какво ни казва Божието Слово. Имаме Слово за всяка житейска ситуация. Имаме Слово за човека, който кълне. И вижте какво казва. Да, той обичаше да проклина и проклятието го стигна. Проклятието, с което проклина, ще се върна върху него. Вижте, много от проблемите в тази географска ширина са свързани с това, че хората кълнат.
И това се връща върху тях. Не му беше драго да благославя. Това е на същото място, 109 псалом, 17 стих. Не му беше драго да благославя. И благословението се отдалечи от него. Има последствия. И това е писано и аз не мога да го променя. 18. Да, той обичаше проклятието като своя дреха и то влезе като вода във вътрешностите му и като масло в костите му. Изпускаш езика си, както го е правила майка ти, както го е правил баща ти, както го е правила баба ти, както го е правила леля ти, както са го правили съседите, изпускаш езика си, защото някой те е обидил, защото някой те е засегнал интересите, защото някой те е наранил. И ти изпускаш нервите си, изпускаш, развързваш езика си и започваш да сипеш проклятие. И това се връща. И това се връща. Чуйте какво казва Притчи 26-27. Който копае ров, ще падне в него. Човекът прави това, но това се връща върху него. Да, то е разрушително за човека, върху който го изпращаш, но то е толкова разрушително и за този, който го прави. Който копае ров, ще падне в него и който търкаля камък, върху него ще се обърне. Ти си мислиш, че ще се размине? Не. Римляни 12-14 казва: благославяйте уния, които ви гонят. Благославяйте и не кълнете. И не се оправдавай с това, че майка ти го е правила, че баща ти го е правил, че съседите са го правили, че колегите са го правили. Не се оправдавай с това. Божието Слово казва еднозначно: благославяйте уния, които ви гонят, благославяйте и не кълнете. Лука 6.28 Исус каза: благославяйте тия, които ви кълнат. Чухте ли това? Благославяйте тия, които ви кълнат. Той има кълне. Не дей да отвръщаш като него. Благославяйте тия, които ви кълнат, и молете се за тия, които ви правят пакост. Пакости. Пакости. Чуйте, това е нещо разрушително. В твоя език има разрушителна сила. И ако ти не го владееш, ако ти не го контролираш, тази сила вместо да донесе живот, може да донесе смърт и разрушение. С твоя език можеш да направиш с Божия помощ невероятни неща. Но със същия този език, ако не го владееш, може да направиш голяма каша, да забъркаш голяма бъркотия и да навлечеш огромни неприятности на себе си и на хората около себе си. Не си позволявай да кълнеш. Тази вечер с Божия помощ искам да ви дам едно решение. За тези, които разпознават себе си в това, което говоря тази вечер. За тези, които усещат върху себе си тази тежест. Понеже са прекрачили прага, прекрачили са границата, отключили са вратата на езика си и са изричали неконтролируеми проклетия върху хората около тях. Чуй, ти нямаш извинение пред Бога, но има решение и тази вечер искам да ви кажа това. То беше открито на Йов. На Йов. И можем да го направим тази вечер заедно. И има изход, и има решение да се отървеме от тази тежест, от тази бъркотия, която сме забъркали със собствения си език, със собствената си уста. Защото не сме я използвали за живот. Чуйте, искам да завърша с това. Книгата е Йов, главата е 42 и стихът е 6. Затова, каза Йов, отричам се от думите си и се кая в пръст и пепел. Нека да го направим тази вечер.
Смърт и живот има в силата на езика. И ония, които го обичат, ще ядат от плода му. Изключили сме, изтървали сме езика и сме го пуснали по хлъзгалото на този свят и сме кълняли хора около нас. Отговорът тази вечер от Божия страна и изхода от тази ситуация, от тежестта, която тежи върху тебе заради тези думи е Йов 42:6. Затова отричам се от думите си. Отричам се от думите си. Нека да наведеме глави. Вие, които ни слушате и тези, които са тук и разпознават себе си в това, тая беда, това е беда. Това е беда. Това е беда, която е дошла в живота. Направили сме нещо безумно и сега това тежи върху нас. Господи, ние идваме при Тебе, за да признаем пред Тебе, че използвахме езика си неразумно. И ние нямаме никакво оправдание за всички тези думи, които изрекахме срещу себе си, срещу своето тяло, срещу своята душа, срещу своите семейства, срещу своите домове, срещу своите деца, срещу своите съпруги и срещу всички хора, които са ни засегнали, обидили и ние сме реагирали жестоко, като сме отключили езика си неконтролируемо. И сме изрекли ужасни неща за тях. Сега, Господи, ние се отричаме от всяка гнила дума. Аз се отричам от всяка гнила дума. Изричам се от всяко проклятие, изречено срещу моето тяло, срещу моята душа, срещу моя живот, срещу моя дом, моите деца и хората, които са около мен. Отричам се от всяка гнила дума, отричам се от всяко проклятие, изречено срещу човек. Аз връщам думите си, отричам се от тези думи и те моля днес, Татко, моля те да ми простиш и да ме умиеш с кръвта на Исус. И последствията от това безумие, което аз извърших, да не дойдат върху мене. Моля се в името на Исус да ме умиеш с кръвта. С кръвта на Исус. Моля те да ме умиеш, моля те да ме покриеш, моля те да ме защитиш, Господи, от последствията. Аз признавам, Господи, безумието си и те моля за прошка. Благодаря ти, че в Тебе има милост. Благодаря ти, че ти си милостив. Помогни никога повече да ни повтарям. Никога повече да ни повтарям. Моля те да сложиш стража на устата ми. Моля те да сложиш стража на езика ми. Моля те да очистиш езика ми. Понеже аз съм човек с нечисти устни, каза пророк. Моля те да очистиш устните ми. Моля те да очистиш езика ми. Моля те в името на Исус. Моля те да служи стража на устата ми, така че думите на устата ми и размишленията на сърцето ми да бъдат угодни на Тебе. И от моя извор, от моето сърце, от моята душа да излизат само думи на живот. Аз избирам живота. Аз избирам да изговарям живот. Аз избирам да благославям. В името на Исус. И вярвам, че това е според сърцето ти. Бъди благословен и ти. Амин. Бог да благослови.